Втори кабинет Бойко Борисов. Добре познати Ивайло Московски отново се връща в транспорта. Лиляна Павлова в регионалното министерство, Вежди Рашидов в културата. Твърдо финансите ще се ръководят от известния Владислав Горанов. Част от екипа на Симеон Дянков не пожела да е депутат в миналия парламент, но остана в партията на Борисов. Земеделието поема кадър професионалист Даниела Танева, бивша шефка на комисията по земеделие в 41-я парламент. В първия кабинет на Борисов тя не пое поста заради участието си във фирми, свързани с зърнопроизводството. Ивелина Василева, също от квотата на ГЕРБ, идва от бургаската листа на партията, била е замминистър в този ресор. И още един бивш заместник министър, Веселин Вучков, този път ще поеме поста на титуляр в МВР. И друг лидер на реформаторите, Петър Москов, става министър на здравеопазването. Николай Ненчев от квотата отново на реформаторите поема Министерството на отбраната. Той идва от БЗНС. Човек от футболните среди пък поема поста на спортен министър Красен Кралев. На два пъти е бил президент на футболния клуб Черноморе. Сега работи в футболната централа, бивш национал по лека атлетика. Към другата водеща тема от деня. Българската народна банка отне лиценза на Корпоративна търговска банка. От 4 декември всички вложители с гарантирани от държавата спестявания до 196 000 лева ще могат да получат парите си. Независимо в каква валута са спестяванията, те ще бъдат изплащани в лева, като ще бъдат превалутирани при нужда според курса от първия ден на изплащането. Общо гарантираните влогове са в размер на 3 милиарда и 600 милиона лева, а негарантираните са над 5 милиарда лева. Косвените ефекти за икономиката ни все още не са оценени. И от БНБ, и от Министерството на финансите гарантираха, че случая с КТБ няма да се отрази върху стабилността на банковата система. От Централната банка аргументират решението си за отнемане на лиценза на Корпоративна търговска банка и на дъщерната и търговска банка Виктория с отрицателен собствен капитал на групата в размер на 3 милиарда и 700 милиона лева. Повече по темата от Марта Младенова. За да се набере необходимият ресурс за изплащането на всички гарантирани депозити, фондът трябва да бъде финансиран с още 1 милиард и 700 милиона лева, обясни служебният министър Румен Порожанов. Фонда знаете какъв ресурс? Значи страховен, кой е Рафаел Салин? Иста метода на туриста фоносита де суте де ани. Дотатък от генератора. Заем от централния бюджет. Няма да има проблем за това нещо. Вероятно изплащането ще стане през няколко банки, като вложителите ще бъдат разпределени по ЕГН-та, допълни от своя страна председателят на бюджетната комисия Мента Стоянова. Това, което е разработил като правила и наредба фонда, гарантира изплащането през много банки, за да може да се разпилее потока от хора и да могат бързо да стигнат до сметките и средствата си. Общинските пари са гарантирани с държавни ценни книжа, но не и на държавните дружества. Петър Чубанов от ДПС. Тъй като са важни структуроопределящи някои от тях предприятия, може да се говори за подкрепа от страна на държавата, да се поиска държавна помощ от Европейската комисия да се разреши, да им се окаже съответната финансова подкрепа. Изводът от данните, оповестени за Корпоративна търговска банка. Румен Гечев от БСП Лява България. От информацията от лятото до сега става ясно, че е злоупотребявано с парите на депозантите. Т.е. парите на хората, които са влагали средства в банката, са използвани за купуване на активи на други фирми или за разширяване на фирми, свързани с акционерите. От Централната банка съобщават, че ще бъде наета международна фирма за проследяване на парите в Корпоративна търговска банка. Блокираните в КТБ средства на Националната електрическа компания не са причина за увеличението на цената на тока, това заяви служебният министър на икономиката Васил Щонов.